Това е един немски продуцент, Франк Фариан се казва, който създава Бони М 76-та година. Всъщност вокалите, мъжките в групата има шокиращи, сензационни разкрития за една друга група от... Идва сам плюс това. Здравейте. Плюс това, да, води някой. Водиш гост. Здравей, добре дошъл. Здравей, Ленко. Само да си представиш госта. Това е Васко Гронков, мой приятел, сценарист на шоута, диджей, поет, музикант, диджей от 30 години стана. До година 30. Той не е бил роден преди 30 години. Какво ще ни разкажеш? Какво е сензационното? Какво се Не искам да видя до кога ще ме търпите просто. Това е последното участие, затова е извънредното. Понеже с Джуджи, знаем и тя е мелман, и аз съм мелман, и знаех, че за Бони М ще говорим в разговор. Казах, че Франк Фариан е един от продуцентите и създателите на Мили Ванили. И тръгнахме да спориме, че Мили Ванили аз... обърни се насам да те гледат, поне си всички хора, милиони хора знаят. Независимо какво говориш, си симпатичен. Дай ми това. Кафе, спазвал съм всички правила, имам право. И пица ще имам нещо. Всички правила съм спазвал. Добре, айде да те видим сега. Основният повод е Васко написа една сензационна статия в Web Кафе за ренесанса на плейбека. Основната тема ще бъде за плейбека, но аз все още много се дразна, като казвам, мъни ги тия Мили Ванили. А се оказва, че момчетата могат да пеят и ще разкажем. Добре, нека обаче да припомним все пак кои са Мили Ванили, защото това е група от 80-те години. Да. От вашата младост, както се разбра, аз не помня. Ще помоля колегите да пуснат... Не, това не е сега. Това след малко. Едно видео трябва да имаме. Добре, ще пуснем. Ако можем да чуем най-емблематичното им парче... Имаме ли колеги ли? Ти разказвай през това време, те ще пуснат, колеги. Това е световен феномен. Едни обикновени момчета, Фаб е от френски происход, Роб Пилатос, който вече не е между нас, е от немски, от американски происход. Едни момчета на квартира едва плащат сметките си, след един месец стават с милиони продажби, Франк Фариан ги продуцира, наема ги. А те се познават двамата от клуб? От клуб в официалната столица в Мюнхен са се запознали. Както е това не е значение, но това е световен феномен. Но истината е, че зад проекта Мили Ванили седат огромно ядро музиканти. Най-фрапиращото е, че дори на грамито, когато получават, бек-вокалистките, две сестри, когато ние до последно вярвахме и знаехме, че Роб и Фаб пеят. Истината е, по-различно ще пуснем сега от при няколко месеца изпълнение на Фаб Морван, който продължава да пее. Аз почва да се объркам зверски. Какво значение има? Кой? Огромно значение. Искаш да кажеш, че когато са получили грами, коя година? 91-а мисля, че беше, или 90-та? Не, 90-та. Ти си в тази конспирация, разбирам, обясни. Те не са пяли на живо. Повтаря се случая с... Васко е музикант и професионалист. Повтаря се случая с Боби Фарел. Тоест какво? Тези хора не пеят, така ли? Да, те са само поставени там. Че са взели грами. Взели грами. Аз мога да взема грами. Обаче се оказва, че тези хора могат да пеят. Повода за цялата статия е... Пели ли са, когато са взели това грами, или не са пели? Това дали мога и аз мога да пея, Гласовете им са миксирани с други изпълнители, които преди малко видяхме. Но идеята е, че вече 20 години Васко в качеството тук на професионалист да обясни, че историята Мили Ванили продължава. Известни имена. Точно така. Значи, може би 2010-та е знакова за ренесанса на плейбека в България специално. Бях потресен още в началото на годината, когато ансамбъл на 100-те гайди заби на плейбек на един концерт, митинг концерт на 3 март. И на въпроса, защо така бе, момчета, ми не сме репетирали, отговориха. Сега всичко може, някаква чалга певица или дори Мадона да забие на плейбек, но 100-те гайди. Цялата работа продължи с участието на Ласп наскоро. Припевите на песните им бяха на плейбек. Скорпион забиха дръм соло дори на плейбек. И изобщо старите групи, притиснати от интернет пиратството, тръгват на турнета. Добре, Уитни Хюстън, но вече са толкова стари. Как ме се опита да пее на живо. Не трябва да се лъжат хората. Рухна целият този мит и тая гениална певица. Плейбека не е толкова лошо нещо, особено в кофти условия. Ами в кофти условия, в кофти озвучава. Тогава означава, че ние с Гала може да направим дует. Точно. Не може да пеем, обаче изведнъж ставаме супер големи певици. Но това е истината за световната музикална индустрия в момента. Те бяха изкупителни жертви, Роб и Фаб. Добре, те за разлика от другите, те могат да пеят. Според мен са се съгласили да участват в тази. Да, подписват договор на пресконференцията. Дайте да изведем от Роб и Фаб нещо. Тишо, ела за малко тук веднага. Ела да го изиграем, Тишо. Той въобще не знае кои са Мили Ванили. Как да не знае? Искам да чакам. Ами не знае, той е 20 годишен, 23. На колко си години? 23. Знаеш ли кои са Мили Ванили? Ами не чувал съм ги. Са прави. Честно. Да, танцувам на техни парчета, но... На кое тяхно парче танцуваш, това, Миличе? което звучи сега. Да. Знаеш ги кои са? Да. Интересува ли те на живо ли пеете или на плейбек? Честно ти кажа, не толкова.
Мен ме интересува, Гала, на мен ми пука. За мен също е важно, като отида на концерт на даден изпълнител, да знам, че той Да, пее. ето в Австралия. Точно там е въпрос. В Австралия миналата година Бритни Спирс щяха да я линчуват. Защото организаторите на концерти не са написали на билета, че изпълнителката ще ползва... А това трябва да е упоменато задължително, когато ще се пее на плейбек, трябва да знаеш, отивайки на концерт. Иначе зрителите си измамени. Да. Затова сме Добре, тук. ти са ли против плейбека си в крайна сметка? Кажи ми. Определено съм за. Особено в кофти условия. Ама аз си мисля, че един добър музикант никога няма да се съгласи да се пее обяви... в кофти условия. Кофти казвам. И ще ти дам пример с Лили Иванова, която аз съм я слушала многократно. Тя винаги пее на живо. Била съм... Ма само Лили Иванова идва при нас... Защо? Васил Найденов също ни... Говоря за нашите певци, защото... Идват при нас предния ден задължително да си пробва, да види техника, неща. Сигнал, нито веднъж не са пели на плейбек при нас. Ние нямаме кой знае какви условия. Ние не сме... Но тук говорим, когато... за музиканти. БТР никога не са пели на. Има десетки изпълнители, които идват, пробват си нещата, виждат как са. Георги Христов, който щеше да свали прожекторите, като запя. Нека и тук да се въведе това изискване, да се обявява, когато даваш над 100 лева за билет, да се знае този изпълнител ще пели на плейбек или не, както е в Австралия. В Австралия това вече се въвежда като задължително. Коя е драмата в това нещо? Драмата е, че аз обичам тези момчета Роб и Фаб, те продължават да пеят. А защо смяташ, че те са омаскарени? Защото омаскарени, защото ден днешен всички казват, бе, те са ни танцори, ни сексапивни момчета, не могат да пеят. До ден днешен, на пресконференцията, когато връщат грамито, те казват, изключихме сделка с дявола. Франк Фариан, вече, между другото, Universal в момента прави филм от сценариста на Catch Me If You Can, хвани ме ако можеш. Излиза филм за истината за Мили Ванили, която ще изчисти името на двете момчета. Какво Мили в превод? Самата история малко хора знаят. Чакай Васко да ми каже нещо. Нека Еленко е по-запознат. Ти с името. Мили означава, идва от реклама в Мюнхен на хотели за турски туристи. Мили означава положителна енергия, ванилия е римуване. И това означава. Но всъщност на мен ми пука, защото не ми е приятно да казват, те не могат да пеят. Те могат да пеят. Роб Пилатос вече не е между нас, но Фаб Морван продължава да издава албуми. Всъщност той се самоубива, следствие скандала. Да, общо взето да. Следствие скандала. Да кажа за Франк Фариан интервю, техния продуцент създател. Той каза, наистина момчетата пеят в студиото и беше много комично, когато Роб Пилатос казва, дигнете ми малко гласа. А всъщност техните гласове са миксирани с още на 5 изпълнителя. Кои са те? Има ли ги? Джуджи Молица, Васко, защо е толкова важно това? Дали Мили Ванили бяха... Дали справомерно са им взели грамито или не? Уникално явление. Трябва да го върнат. Аз диджействах активно 88-89, когато беше истерията по Мили Ванили. И тогава общо взето бяха две големите тин групи. Мили Ванили и Брос. Буквално дискотеките, целият албум, дебютен албум на Мили Ванили се въртеше и те бяха нещо страхотно. Не, че е толкова важно да им се върне наградата и не, че някой ще ни чуе сигурно от тази наша група във Фейсбук. Но при положение, че легенди като Scorpions, Wasp, Mötley Crüe, дори Дейвид Ковердейл преди 2 години ползваше някакви такива неща, тотално не можеше да пее на концертите си, дали от алкохол, друга или друго. При положение, че те го правят и не го заявяват. Големия Хърби Хенкок, преди 1 месец зала 1 на НДК, официално обяви в началото на концерта си, че ще ползва плейбек на някои изпълнители, които не е могъл да доведе тук, африкански хора, които са включени в неговия албум. Ето така го правят големите. Добре, Еленко, ти за какво се бориш сами? Кажи част. Чакай малко, остави Еленко, за какво се ще има ли земетресения? Моля ти се, кажи, защото наистина съм... Още сега напишете. Предния път каза, че ще има и имаше земетресение. Добре, никой не ми обърна внимание, нали? Ето, Еленко, аз не съм Аз не съм ясновидец. Аз знам, когато зачестят тези хиксове от Chemtrails, още сега пак напишете Chemtrails, когато се пръскат с тези химически химикали, те знаят, работят заедно с Харп, с една микроволнова печка. Затова призовавам в моя форум, в Фейсбук темата ми, в Хикснет в темата ми, хората да правят групова медитация и за чисто небе и небе без химически пръскания. И няма да има. Кажи.
Имаше ли някакъв Да, влезе в резултат? Господари на ефира, но факт беше, че за една седмица наистина имаше които казаха, да, рекордно спаднаха катастрофите. Това е факт. Ние трябва да продължаваме, разбира се, Ние да си продължаваме. мислиме и да Джуджи, аз имам визуализираме как... стотици, това си говоря, стотици хора, които са ми потвърдили на имейла, че почти на всеки кръгъл час, най-усилено в 6 без 15 правят групова медитация. Просто визуализираме как водещи новини 6 казват. 15 определихме за Това е час. друга тема, ще обясня защо толкова е важно, но по принцип на всеки кръгъл час е хубаво. В точен час, когато се Хората да визуализират, да си представят как по водещи новини казват, войната по пътищата на практика свърши, няма повече жертви. Да си представят едно чисто небе без тези хиксове на натовски самолети. Когато много хора мечтаят, това се нарича нова реалност. Дай да те прегърна следващия път, чакам някаква друга световна конспирация. Или здраве, или за банки, търпението. или нещо друго. Чушка, благодаря ти. Ами Добре, Мадона не беше Мадона миналата година. Що не беше Ами Мадона? беше някакъв Цялата недоволен. тема ще направим, между другото. Чакай, какво Мадона? Беше Нямаше нищо общо с нея. Не беше истинската. Да оставим публиката Какво гладна. искаш да кажеш? Как не беше Тя въобще истинската? цялата е много Я изкуствена. сега работа. Добре. За Мадона ще спорим. Защо не беше Тя истинска? не беше тя. Кое не беше Има тя? доказателство. Не беше тя. Има снимки. Дойде двойник, друг човек. Абсолютно. Васко, ти Еленко те е обгазил. Моето се зараза. Зомбира от Има нещо такова. Тук при нас ли когато беше И Мадона? така твърдя. Има и статия по въпроса. Бе, как бе, моля те, бе? Моята доказателства. приятелка Мая Хавджан беше на една педия от нея и каза, живо Същата е. плът и кръв тя. Добре. Болк. Да. Чао. Гледай сега. Погледни, чакай. Гледай. Как се разбереш пък дали... Монингите атакуват. Чао. Конингите си отиват. Чао. Смешно е, Аз Селенко, имам и винаги други е забавно. новини, обаче съм Нямаш покъртена време от за това, мисля, че за което други чух от новини. Има Еленко. ли, колеги, време за други Нямаме, новини? Кажи ми. после имаме Да. второ включване. Джуджи Нюз 2. Добре, аз те оставам Джуджанка, защото Къде Криси ме отиваш? очаква.